Здравей, приятел! Включвам се след много време, но все пак мисля, че можем да продължим, където ставахме предния път. Става въпрос за тази задача. Имаме 10а хикс върху 3 пъти хикс минус 1 и трябва да го преведем към общ знаменател, което означава да умножим цялото по 15 хикс на втора минус 1 и по някаква причина искат да изкараме този резултат. 50 пъти а хикс y по хикс плюс 1 върху 15 пъти хикс на втора минус 1. Тези стойности могат да се съкратят още, но те са избрали да се спре до тук. Това става като това и това се съкратят. Ето стане 5 и цялото ще стане 10 по 5 е 50 пъти а хикс y, само че тук ще остане едно хикс на втора минус 1, а тук ще остане 15 по хикс на втора минус 1 по хикс минус 1. Сега се сетих, мисля, че това ще стане това може да се съкрати с това, не знам защо не съм го направили. Хикс на втора минус 1 можем да го представим това като на втора, като а като хикс минус 1 по хикс плюс 1. И ако това стане, ще стане 50 пъти а хикс y по хикс плюс 1 хикс минус 1 върху 15 пъти хикс на втора минус 1 по хикс минус 1. Този маркер вече чел. Май този не е добър. Това плюс това се съкращава и остава ето този отговор, който е същия като този отговор. Аз не съм доволен от този начин на решение, но да продължим нататък. Следващата страница е 19. И имаме намиране на най-малък общ знаменател. Мисля, че за около 5-10 минути можем да приключим с тази страница и да го пишеме. Намиране на най-малък общ знаменател. Разлагане на знаменателите на дадените дроби на множители. Намиране на най-високата степен, с която се среща всеки множител. Образуване произведението от всички множители, взети с най-високата степен, с която се срещат.
Когато знаменателите нямат общ множител, техният най-малък общ знаменател е равен на тяхното произведение. Какво означава това? Може би даже няма да стигнем цялата страница, ще решим само... Даже не знам дали ще решим една задача. Под точка. Хикс минус 1 по хикс плюс 1 върху хикс по хикс минус 1 плюс хикс по хикс плюс 3. Отговорът трябва да е хикс минус 1 по 2 пъти хикс. Тук диференциалното множество, за да бъде вярно това нещо, хикс минус 1 трябва да е различно от 0 и хикс плюс 3 трябва да е различно от 0, което означава, че хикс трябва да е различно от 1 и хикс трябва да е различно от минус 3. Сега номиране на най-високата степен, с която се среща всеки множител, образуване произведение от всички множители. Какво означава това? Обикновено математиката изисква от мене просто да трансформирам данни в 99% от случаите, за да разбера какво се случва. И тук какво се случва? Предполагам, че това, ако го кръстиме А, можем да го представим като хикс по хикс минус 1 плюс хикс плюс 3, който можем да представим като хикс по 2 пъти хикс плюс 2 и това, което можем да го представим като това е А, това е Б. Ако използваме формулите за съкратено множение, можем да го представим хикс равно като хикс на втора минус 1. И ако препишем цялото, ще стане хикс на втора минус 1 върху хикс по 2 пъти хикс плюс 2. Което ми как ми помага по абсолютно никакъв начин. Но
това може да се представи като хикс на втора минус 1 върху, можем да изкараме двойката от тук, 2 пъти хикс по хикс плюс 1. А това можем да го върнем и да го представим като хикс минус 1 по хикс плюс 1, което изглежда така, хикс минус 1 по хикс плюс 1 върху 2 пъти хикс по хикс плюс 1. Те съкръщават и става отговора хикс минус 1 върху 2 пъти хикс. Така, мисля, че за толкова малко време се справихме доста добре. И продължаваме с математиката в другото видео. Чао!